Разочувай се! Дай Митю! Той ме качи на дървото! Моля! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Ако все още има хора, които не са разбрали, правим giveaway на ето тази видеокарта. Има точно 3 неща, които трябва да направите, ако желаете да се запишете за нея. Първо, да свалите мобилната игра Dice Dreams, която е напълно безплатна от линка долу в описанието. Второ, да коментирате това видео и трето, да сте абонат на канала ми. Това са единствените условия. А тегленето на победителя ще бъде на 1 юни, така че записвайте се. А сега ви оставям с видеото и пожелавам приятно гледане. Преди да започнем криеницата, искам да видите с какво ще започна. Ууу, този залез е като на Vice City, what the fuck? Добре, много яко, давайте да се качваме и да започваме. Добре. Ето тук. И просто чакаме Васил да ни... Готови ли сте? Да не. А? Готови ли сте, да? 3, 2, 1, старт! Ама Василе, ти не показа зоната на готика, бе. Показах я! Писта ми да повтарям! Този, защо ме засичам? Така... Много ми се искаше да взема пожарна, обаче няма. А пък имам прекрасни пожарникарски дрехи. Но за първи път започвам с такъв гигантски камион май. Не съм сигурен. Забравил съм вече. О, те сега ще отират на влаковите. Има нормалната кафява коса или черна. Ало. И ще с някакви... Не чак толкова светли дрехи. Нищо не съм видял чат споко. И на тях има отброяващ се таймер наобратно. Да. Не, него... Не, този таймер го има само при мен. Чакай само да разбера, зоната отдавна е не съм минал пред Grove Street. Пред арената? Това? Нека отидем в там. Склад? Въсето не е станал черен, нали? До трамвайните, до влаковите релси. Това е някой от тях. До големия гараж. Това е някой от тях. До пожарната и Въце, до... Въце, нали знаеш, че може да тръгва просто? Намерих въсето! Не, не, лъжиш. Червен джип, отиваме към Grove Street. Основата няма шанс да не е въсето. Аз съм много зле, без радан да се оправя въобще. Не, това не е Васето. Скандал. Фок ще те рикна. Пич! И сега ти кажа, това NPC реагираше по точно начин, по който би реагирал Васето. Сигурен си, че не е Васето. Фок се е малумен! Какво тук? Ами, освен ако играта не ми бъгна и Васето не издава звук като NPC. Фок се е малумен! Аз съм много голям идеал от Васето. Нямам думи! Мали, стръпнах! Въй! А монстра ли е? Той е май. Васе, таймър стигна ли 0? Нали ти казах по-късно? А, не, сега трябваше. Чу ли го? Чу го. Звучи добре. Бум-бам! И аз чух едно бум-бам. Да, то... Нещо по арената гръм. Или? Ага. Еми, готин зелен джип имаш, няма да лъжа. Та на къде тръгваме? О, трябва да си взема колело. Пасе? NPC е. Видях как героят си мърда главата. В Grove ли сте? Леле, после ще ви покажа какво се случи! Леле! Такова нещо... Май... Какво? Няма да кажа. Въй. От червения кой е? Аз. Добре. А то кафе. Вие къде сте, момчета? Я кажете да ви видите. 3 минути минаха и вече май всички ме видяха. Да. Обаче ме... Добре. Пускаха. Не важде. Ай ще направим сега обиколка през влаковите релси. Аз мога ли да... Кой е то със... Това е монстъра. Чакай, ще аз се издам. С тази спортна кола. Така да не е спорта, намерихте му червения джип и зеления джип, така ли стана? Не, нищо не сме намерили.
Той може просто да се е паркирал някъде и да се чува. Може, ама няма да го направи. Да, а, не видим шофьор. Ще стане доста скучно. Аз ще се махна от тук. Налива се. Човек, това до момента си чува съгласен. Не е той човек. То човек за трети път го виждам. Ако това се сбива кола. И пусна мигач, не е той. Няма да кажа. И аз пускам мигачи. Не можеш да пуснеш мигач. Мога да пусна мигач, повярвай ми. Не можеш. Тик-так, тик-так, тик-так. Ау. Искате да ви кажа посоката, в която завивам. Чакай малко. Завивам напред. Ага. Добро, завива направиш. Фокс, боли ме да ти кажа нещо. Какво? Какво изхвърляте? Ух! Защо ме удари? А това е Готио. Добре, Готик, чуй ме сега. Чуй ме много добре сега. Спри пред камиона. Веднага. Ага. Това е Васил! Не! Къде, Не! Къде? Зад камиона! Къде е камиона? Спри колата, вземи пред синя мол. Спукаха ми губите! Не му казахме. Мале! Чакай, Гроу Стрит, генга трябва да убия. Кой е тяхното? Вземи ме, не, избягай, вземи колата, черен ко беше, забрай. А, той люди към бензиностанцията. Да. Защо не говорите? Защо ми спука гумите? Аз съм в хаос, убиват ма гангстери в момента мене. Съжалявам за гумата, Васе, не беше нарочно. Охвано, видях Васето как кара насам, но и видях как стрелате Фокс, още. Фокс, моля да те питам, момента който блъснал ная кола и каза това е Васил, аз бях камиона пред теб и изтръпнах и вика отива към Гроу Стрит, аз верно отивам към Гроу Стрит. Да бе, не беше. Нека ги кола пред полицайите, Фокс. Леле. Няма шанс! Наистина ли беше камиона? Да, леле, човек направо! Викам, то ме намери на първа минута за първи път! Викам, това не е реално просто. What the fuck? Няма шанс! Фок, само ми кажи, че накъде камиона не видях. Или макъде беше, бъде? Тогава тръгна посока бензиностанция. Да. Аз планирам да го следвам дълго време, но Готика дойде точно до мен и почва да ме пуска и си камара да го пленим вече. Аз видях, че някой ме следваше и се чудех кой е. Васе, ти ли се правиш тук на робота? Не знам. Аз какви дреки беше поне? Това не е Васето, това е някакъв дяк съвет на босска. Мисля, че беше с CV, но не съм 100% сигурен. Абе, според мен е тази белата кола до мене. Наобиколена от 70 полицая. Така че може да е Фокса. Аз каква коса беше? Ами, не му гледах косата, истината е, че просто видях, че изглежда като човек. Джо Байден е тук в тази кола. А Монстър Мани не думай, не изглеждам като човек. Не, като, в смисъл не изглеждаш точно като NPC, затова... Нямам думи, каква е тази полиция, бе? Тук ще ме подгоним без причина. Вижте сега, аз в Гроу Стрит имаше инцидент. Камион. Взимам много лоша кола. Абе, защо ме издали, бе? Извиня, Даймонд. Не знаех. Така, отиваме на моите любими влакови. Аз взех камиона да карам с него, да видим дали ще го намеря, види тук матронът. Е, той като види, че е щупен камион и ще те разбере веднага. А каква е тази червена количка? Това ти ли си, не? О, не. Това дали беше той, а? Много се спише се изглежда. Ама той ще да ме застреля, нямаше да му издържа. Добре, нервичките. Аз знам, че харесаш Rolls-Royce-овете, ама... Може да тръгнеш. А, Васето е на влакове, почва ме стрела! Добре. Защо бях с грешен пистолет? Не, на влаковата, не на трамвайната, на влаковата. Върви по трамвайните надолу и ще видиш влаковите къде са. Надолу? Да, надолу. Опа. Или нагоре, не знам какво се пада всъщност. Да, насам. Напред си. Да, спокойно. Аз само се правя. Ама тъпите куки не искат да ме остават. Знаеш, какво трябва да се обаря май на Лестър. А, открадна зелено нещо, синьо нещо, кое е това? Синьо е, да. Тихо. Това съм аз! Фок ще. Тихо. Не е ли това той? Тихо. Еми, мисля, че меха 300 секунди и тръгнала на обратно. Някъде, не знам къде. Беше в Rolls Royce. Ай, готово. В Rolls Royce? Еми, да, не знам как сега тая кола в GTA. Ох, зад Rolls Royce! До гаража е! А? До гаража е, тук е, върни се! Леле, не мога да повярвам как не ми видяхте толкова с време. Човек, аз просто обърнах и гледам нещо има там, ама не мога да видя какво е, защото казваш, че Rolls Royce се ми прилича на Rolls Royce това. Къде? Са тупиш, мей. Къде? Трамвайните на спирите на трамвая. Ще мина пред синя мол. Добре. Продължаваме нагоре към Франклин. Я, че, аз ще им взема хубавото кола.
Към църквата ще излезам. Нямам. Добре, аз съм много на църквата, съм... така ли? Да, стой на църквата, сега ще излезе там. Пътуваме лъжи, вече към лъжи. Пожарната. Аз съм много неинформиран в момента без големия парк. Да, ето го, виждам го. А, завикам трамвай. Давай ти говори сега. Добре. Ей, диспетчер! На... Че, опа. До синия мол точно, уличките между него. До си до бензиностанцията. Отръна обратно. На Гроу Стрит отива. Сега аз съм, защото да. Те изпреварих. Окей, давай. Как сте ли? Още... Помогнете ми! Зад синия мол минаваме на влаковите релси. Ще отиде май. Добре. Не, не. Продължава напред към пожарно. Ние куки са пуснаха в... Мале! Иди, какво му направих? Аз си го направих повече на себе си. На пожарната сме. Така, да, виждам го. Опа, какво му направихме, да ще го ударихме в полицията? О, не, отзаде виждам един... Гром с бутопчиски. Давай, давай! Не, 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 грешния удари. Най-предната кола готио. Давай, давай, знам. Най-предната кола, да. Успех да ме разпитам. Ще бъде пропит маневра и ще се забиеш в него. Да, да, да. Не, не, аз имам план. Чакай сега, гледайте как се прави. Шесто чувство му викат на това. Завиваме към Гроу. Там гледам се удариш в бензиностанцията, готио. Че аз го правя постоянно. Е, не, добре, чакайте. Амор на Гроу ще излезе, на Гроу ще излезе. Да, вътре в Гроу. И да... Засилвай се, аз... Дай, готио. Той ме качи на дървото! Моля! Какво става тука, бе? Отива отзаде. Качи колата на дървото. What the fuck? На пътя е, на пътя отзаде. Загубих го. На пътя отзаде. Човек, да, ама не го виждам. Човека бягат, гледай ги всички. Човек, аз докарах куките в Гол Стрит. Не, странно, странно, странно. Много съм танкът нещо, не знам какво. Падна! Чакай, това той ли е за това? Ле, тука стара мазало. Ти ли си Емилем? Той са сините дрехи, той са сините дрехи. Аз съм с черните. Добре. Чакай, че докарах тука войната, човек. Къде отиде той? Чакай, това ти губи. Аз мога ли да говоря вече? Можеш, съм... можеш, да, давай. Добре, зле Приус, върви напред. Мизери, то пак как горе спауна тука, бе! На трамвайните, на трамвайните. Следвай, следвай, Фокс. Момчета, всичко е наред. Аз съм пеша! А, добре, на къде тръгнал на последно? Я, посока трамвайните беше, вече не го виждам. Добре. Ай. Минава, не, не. Това Приус се казва. Приус, да, беше с Приус. Абе, стига ма стреля, бе, брат. Въй, това беше много, много напрегнато. Това беше той, да не беше той, бе. Още ме гони полиция, какво става, бе? Облечен като Eminem, нали? С шапка. Аз си мисля, че има един интересен вариант. Кой кара така? Някой лов. Да, някой. Така. Това е в някой от малките улички, е тук. Ето тук е зарязал май някакъв Приус. Малко снак ще там. Не, това Приус аз го сгазих с камиона. Не бира бе! Ей, избяга ни. Мале, ще се напия без той. Искам. Дали беше той бе? Не вярвам да беше той бе. Аз не, беше не, той отдавна вече си е сменил колата и се крие пак. Не, аз друго говорих. Нека сменим и дрехите. Брат, много като NPC се обръща, това не му страх. Намерих като него е Приус. Чакай, намерих един интересен боулер. За пари подбирам кеколи. За 12 минути много екшън. Че, кога така. Лестър ще направи много пари. Да изляза и да си взема... Защо всеки втори бот е близнак? Адекватна кола, мале тук. Защо всеки втори бот е Приус? Защото я прилетя пред мен. Може и да не е всъщност, но кой знае. Кой си ти е с тази чупената черна кола? Тримат сме на едно място. Защо няма хубави коли? Значи да се разделяме малко. Като мислим еднакво. О, не. Нали? О, не. Не. Той ме пропусна. Бяхте в сил, къде щяхте да сте? Аз съм научил. Честно ти казвам на влоковете. Искате ли интересен факт? Видял съм абсолютно всички от вас. В момента или наскоро? Аз не си сменям колата, човек, заради... Мадам! Здравей! Какъв е то? Аха, да. Готя, здравей. А ти имаш шапка по принцип, бе? Така. Имам. Я ще застара до нея. Добре, няма кой ще да застрявам. Чакайте. Ако имаш шапка, като слезе от колата, не го стреляй. И сега се отива какво е шапка. Как бяха емолтите? Не знам. Не знам как да си сменя емолта, ама... Заповядай. Ти си номер едно. Може просто да се скри някакъв покрив или в някой ъгъл? Може. Чакаме някой да ни вземе, нали?
Не вярвам да иска да. Ма някой. Ма след това чуваш тогава? Кое? Чуваш? Той до мене. Кой си? Е монстъра. Червеното нещо. Така ще сменя колата вече, че... Чакай да се разкарам от тука, че... Да, ще се объртя. Извън зоната си готик. Давай, много ме трудно да следи тази зона. Зла се въртя само в тия улици. Стига бе, Лелка, остави ме на мира. Без радар ме е много зле. Те са ми дали скриншот на зоната, ама... Ей, там има една... Имам съмнение. Имам съмнение, че Васил се опита да се направи на проститутка. Кой от вас точно си ми кола? Знаех се, че си ми видял! Дрехи до тая. И си викам това... Не, не, няма да е той, защото ме гледаше точно като бот. И изведнъж върнах се и го няма. А тя е още там. Не е бил доволен клиента, не знам. Чакай бе! Къде е? Ето го, ето го, ето го на траваните! Стига бе, стига бе! Ема ти бързина съм брат! Човек, ярки сини дрехи! Е, не! Да, защото аз тук сто! Тук сто я взех, не видя ли че NPC-то слезе от колата? Да, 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 ама ти казвам друго. Ти с тия ярки сини дрехи, аз винаги ще загледам. Такива ярки ботове няма освен жени. И ти застана баш до единствената проститутка в целия клуб. Не! Буквално до нея имаше още една! Какво ми се правиш? Не, имаше само. Вие бяхте само двамата, за какво говориш? Не, не, имаше още една малко по-надолу по улицата. Ама гледай го колко е бърз, бустам те. Добре, да, по-скоро ме изпревари, не ме убивай, Фокс. Добре, окей. Okay. Значи на трамвайните излиза. Да, на трамвайните. Ма къде аз къде да го издепна? Луди офинес каса. На трамвайните е в това към лесна. Ще завикам пожарна. Пожарна. Ти говори, Фокс. Добре, продължава напреде. Фак, чакайте, че обърка зоната. Не, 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 изгуби си преднината. Аз нямам дори. Ами, леко ме бутна на там. Мисля, че зри някъде, зри някъде в някъде. Хванах го, хванах го тук на бензинстанцията. А, така ли, добре. Къде, къде? На бензинстанцията е така. На автомивката, да. Фак, това не го очаквах. А, не го очаква, три пъти вече съм мъчен да пресека така. Къде там? Избегал от задната част, избегал от задната част. Ага, мисля, че ви видях. Кара към пейтона, минаваме един канон, завива наляво. Къде ям? Ей! Пак се обърта. Ето го, отива тук в паркинга, обръща се. Не се обръща всъщност, сам се прави. Добре, продължай да го следиш, ние ще го пресрещам. Бип-бип, отзад, отзад, зад молчето там, де продават нещата в ролплея. На задната уличка отива на Гроувс. Видите ли това? Не знам, аз не съм добър в GPS-а. Не. Боснах най-здравата ограда в света. А, на Влакове. А, той е по-къде се появи, бе! Малък! Зад си няма. Малък, тарарастник. На автомивката пътуваме към пожарната. Аз го виждам. Чай сега ще му предвидя мозъка. Гледайте, пак ще го направим. Директно челно си. Да си още отиде там, винаги просто отивам на средата да видя на къде ще продължи. На църква сме. Ай, бласни се, бе! Отиваме към Лестър. Лестър. Лестър е съвсем друг квартал! Лестър е! Към червената бензиностанция. Знаеш, че му викаме Лестър на това? Стига се правил си, не просто стиг. Ето гамата ми здраво, да. Който е с асеята да я смени веднага. Това е по-безполезно от всичко. За кой го готвя? Аз съм с Феникса. Смени си колата, който това е ужасно. Оня път е бъзко. Спря, спря, спря за по-сто. Бееее, тоя па! Пред мола е на паркинга. Оба. Ако не ме беше карал да сменям колата, можеше да мина. Оп, с каква кола е? Да, ти с това, който нещо няма да го спреш никога. Монстър е! Ей, си ще да щупя пръстчетата. Ей, сега ще му предвидя мозъка, гледаш ли? Аз не мога разбора. Е, не. Е, не. Не, не, не. Средната улица между пожарната и... Бягане, не мога да го разкарам на халкия. Не минавам. На автомик. Найс. Ударете се. Аз се почувам малко. Вече толкова близко. Средния път порел сте. Готио, спри. Не, не мога да спра. Не, обърках, че си на църквата ще излезем. При Франклина? Я ми го дай това. Още това, ген 47. Между, на средната улица, на средната улица. Опа! Васе! Васе! Много добре, Фокс, много добре. Ударих го, ама за малко ще да го заклеща изцяло. Изобщо не е добре, бих казал. На червената бензиностанция ще отиде. Да. Виждам го, виждам го, да. На синя мога минава между двете. Ей, вие един път се сработайте, Фокс е полезен, не мога да повярвам. Фокс, не ме удари, защото ме убиеш. Продължаваме към влаковите релси. На влаковите, средата кар. Така. На трамвайните релси вече. На спирката. Добре. На автомивката. На автогарата, долу! На отиваме мола, даваме нагоре. Е пред мола, пред мола, пред мола. На синя мола, да. Чакай, си отиваме пак в горната част на гангстерския прилестър. Минава отзад. Забива се! Плана му е да ни убие! Къде се говориш, бе?
Плана ми не беше такъв, но не проработа. Чакайте, чакайте. Очаквах да ме изгубиш в храстите. А, браво, браво. Който е? Който е този браво? Той съби, той съби. Не. Къде, къде? Добре, блокирай го, блокирай го, блокирай го. Брат, с това моето не е кичкото ли да го блокирам? Аз не мога мръдна. Добре. Пак то слезе да ме стреля, май. Е, чат, вижте как хубаво предвиждам. На спирката на трамвая продължаваме. Не, завива към пожарната. Ще отиде май. Да, на пожарната. Това може ти да си сбързате кола. Чакай, наляво или ясно? А, на пожарната отиваме към църквата. Лъжа е! Не чуваш, изтри се, лъжа е! Лъжа, лъжа, ама си там. Къде? Те... Е, да продължаваме напред. Трамвайните релси. Оп! Ело къде? Айде! Не ле, мале! За трети път не мислам! Удари се. О, бе, ти па още ли си зад мене, бе? Богомолка, мръсна малка! Че, да мога ли изгубиш с моята кола? Къде, къде? На синя мол страни. Чай, сега пак ще го предвидим, гледайте. Продължаваме към влаковите. Трябва да потушим достатъчно колата. На влаковите. Да, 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 Феникса се чупи много лесно. На ключара ще... Не, убиваме! Слиза, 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 слиза! Стреляме, стреляме! На влаковите? Добре, не ме уби, не ме уби. Е, пати! На ключаря, Фокс, на ключаря. Виждам го, виждам го. Аре, бе! Забих се, забих се, забих се, забих се. Слизам, слизам, слизам. Ще излезе зад синя мол. Не ме, Фокс. Да, знам, знам. На спирката, на автобивката, на... Отиваме към... На спирката на авто... Кой е това зад мене? Еми... Аз кой? Еми... Мражната бизнес-станция. Сега църквата. Ай, сай, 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 мале... Пак ще направя абсолютно същото. Минава зад църквата. Той е около цялата карта 10 пъти. Би, спирачка и ме убива. Спира, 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 спира. Спря, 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 зад църквата, спря. Обърна, ще излезе пред църквата. Не, зад църквата е точно, точно зад църквата. Слиза, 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 аз се скрих. Слиза, слиза, пеша е. Как ме гледаш, бе? Пеша е. Не! Чарбуз! Ма не, да бе! Долу! Долу тая малка картуна! Точно от църквата, отива към колата си, качва се в нея. Откъде ме гледа, бе? Аре, бе! Любимото ми нещо! Тук е, точно от църквата! Точно от църквата! Не, не! Не ми кажете, че го изпуснах. Не ми казвай, че го изпуснах. Добре, включвам се в играта отново. Още е за църквата, взе Феникса на Фокса. Леле! Къде сте, бе? Мен ми респауна до тебе точно, Василе. Зави някъде по средата на картата. Кой е зад мен? Кой е той, зеления? А, видя го. Не, бе, монстър е! Това не съм аз, аз съм с Феникс. Това е малкият гном. Той е с сивия Феникс. Ама те и двамата сте с Феникси! Аз съм с тъмносивия. Той е с тъмносивия. Добре. Моята кола ще се разгуби, човек. Видяхме ли го? Не. Бе, някъде мисля, че излезе на релсите. На влаковите някъде там трябва да диша. Аз съм все на влаковите. Има гони полиция. Да, много полиция, не знам защо така. Да те гони, цял живот да те гони. Да те може да се опита да се качи на влака. Аз съм учуден, че няма го шанс да го сгубихме, нали? Чакай, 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 чакай. Виж да не се е качил на влака. Готи от вас. Няма влак, няма влак. Има влак, как ще няма влак? Ето ти влак. Не е на него, на първия вагон поне не е. На втория добре, дали е? Добре, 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 добре. И на втория вагон не е. Давайте да бягаме, да, давайте да бягаме. Да, сега не съм се качил на влак. Между вагоните и там не е. Да, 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 ние по принцип много често се измъкваме като се качим на влак. Мале... Как му върза? Не, просто го засичаш. А, не бе. Добре, че той зави към центъра на картата, защото иначе щях да продължу да го. Давай, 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 давай. О, не. Не, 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 не мога да изкача това. Какво стана? Колата ми бъгна. А! Имам пожарникарски. Имам пожарникарски дрехи и искам да ги облека и да взема пожарната, ама. Ние много дрънкаме, за да мога да знаеш откъде да минеш. Той е паркирал хеликоптер върху трамвая. Чакайте малко. Да, аз няколко пъти искам, може да го засека, да го босна. Обаче всеки път съм с една-две секунди по-бавен, отколкото трябва. И се връщаме от сам. Монстър, ти ли си в джипа? Колело. Да, да, да. Оба. Шадоле, ти ли си с тротинетката? Тротинетка? Тротинетки, тротинетки.
те облека, това и отивам към пожарната. Как теше да ме засече, леле мале. Давай, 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 CJ! Давай, CJ! О, не. Кой е велосипедиста? Не съм аз, не съм аз. Къде е това велосипедист? Васето е явно. На синя мол. С бенкик, с подскача. А, виждам го. Виждам го, да, това е Васето. Вижте, ако не го дадате шанс да съществува просто. Падна, ще падна на трамвая. Ще те пребия. Моля. Стреляме, стреляме. Ей, ама, това ми е любимото. Да, това е Васето. Не, убивай. Не, бутах и жената. Това ми е любимо да ме газите просто. Аз нарочно те бутнах без да те сгазя. Имам право да те бутна на земята. Отиде някъде в задните улички, но не съм сигурен къде. Чай, че му излага едно NPC сино. Потърсете го, потърсете го. Добре. Аз още ви карам тука. Мале, извиняй, Фокс. Добре, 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 добре. Той беше с хубаво място. С някакви тъмно сини дрехи, нали? Сигурно се качи върху пожарната. А, не, тук бе. Къде? Не, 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 бързо, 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 бързо. Къде, къде? Така, чакай, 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 имам план. Този сигурно ме е видял някъде. Добре, не е на тавана, на това обиколих цялата пожарна. Нямам си идея къде е. Загубихме го отново. Нямам думи. Трябва от време на време според мен е сега да казва... Аку карача! Е, това трябва да се чува от време на време при него. О, не, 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 не. Може ли да е това? Кой е в Синджип? Аз. А, добре. Така, мисля, че мога да тръгна към... Чакайте ме! Не, няма ни пиво. Помислях, че ще си подстригва човек. Просто наистина си го помислих. Аз помислих също. Хубава идея, хубава идея! И сега гледаш, сядам вътре на съседния стол. Може да ме гледат всички. Пожарната отпред, искам да я взема. Да се подстригвам, той е бойцата на съседния. Няма я! Nothing personal, кей ти го прострелам. Защо? Кога ще мога да си използвам дрехите? Добре, чакайте да махне полицаите, че това е прекалено. Да, затова ставам Secure Surf и сегам да не ме гонят следващите 3 минути. God damn! Аз такива луксове не плащам. Трябва да открадна някоя кола. Ей, заваля да си. Взе шофьора на трамвая. Чакай да помогна на трамвая. Ето тази тук ще взема. Ела да... Чайте сега. Да отблокираме релсите. Гони към... Дупни джоби. Yes. Нека направим една обиколка и, ще се върна за... Васе... Пожарната евентуално. Къде се? Подсказвай от време на време все пак. Кой е този отгоре? Аз. Отгоре? Добре. А, твърде ви е лесно, бих казал, че да ви подсказвам. Ние го намираме, ама той просто спира и ни застрелва, ние преди да сме слезнали. Искате ли да ви кажа нещо? Да. Един от вас преди ме настъпи по главата и не ме видя. Моля? Май беше монстъра. Не, не, не съм настъпвал никой по главата, за кого говориш? С каква кола беше? Случайно да се катваше по една сграда? Не. А кой се качи на сграда? Фокса. Аз? Знаеш, че ме настъпи по главата? Къде си бил? Какво? Къде? Не си бил зад кофата за буклук, нали? Зад кофата за буклук бях! Да бе! Да бе! Леле, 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 леле! Да бе! Гледам как някой идва към мене, качва се ватера! Това и ме подминава! Да бе! Не, ти си пълен трол. Това е скандално! Аз казвам, че... Аз не знаех, че имам място под кофата. Къде е зад кофата? Имаше едни кашони, аз се завряха кашоните. Не. Добре, ще намерим. Добре, почвайте да го търсите. Това е направо. Един на релсите, един на... Заваля, заваля. Един в цената. Абе, Лестър, някъде, хубаво, до някъде, не. Да, аз на Лестър му викам тази зона, защото е много прилича на място, където той живее. О, е буко, чисто. Не, това, не, това беше Ламар, май. Ох, майко. Добре. Там живее... Така. От днес нататък мястото зад църквата е Лестър, точка. Еее, бах ти HD да жда човек. Тоест тоя джип бе... Ами ако застана на място, няма ли той сам да дойде при мен? Да не, пак с камион тоя. Чебурашка е гадна. С камион ли е гадна? Не, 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 не.
О, не, сега ще тръгне зад мен, не знам глас. Да. Леле. Тук модератор има ли? Да, бе, аз съм ги блокнал ти. Добре, аз явно ще... Бягай. Какъв е то, бе? Моля ти се, пожарна. Няма пожарна. Как ме удариха? Що? Не, аз съм, моля те. Кой? Благодаря, Мукс. Кога ще се спауне, бе? Толкова е... Не, не ме уби. Някой ме преседва. Той се е скрил в дъжда. А. А ти къде си? На коя сграда се тръгнал се качваш? Това е моят миг. Намерих го. Къде е? Дава назад пред пожарната. Добре, де! Защо? Един път искам да направя нещо, човек от 10 години се опитвам да го направя това нещо. Заложи ми някакъв карта назадна в... Просто е така. Да, защо? Къде? Къде? Нали беше? Тука бе, нали беше при Лестър? Защо не си при Лестър? Къде? Къде? В средата на влаковите релси. Кога успя да обиколиш ти малък гном такъв? Недорасъл! Недоял Несквик! Ами, как го загубим, бе, Лут? Къде отиде? Ами... Той е с Приво, тъмно-сиво Приво. Поне посока, на къде беше отишъл? Ни към влаковите релси. Ма наляво, надясно. Май излезе на влаковите. Мисля, че видях някаква кладът хвърче там. Абе, той ще измъква с влака, бързо, че влака отива. Не, той ще кенеш. Няма да каже нищо, той го казва като се качи. Чакам ви на влака! Не е на влака. На влака съм и гледам, че няма никой на него. Да, що лъжеш? Да, не е на влака. Не дей лъжи! Това чакъл лъчи от някъде невероятно ви гледа. Според мен е някъде около синия мол. Значи мисля, че е с черна коса. То път успя да му видя лицето на около. И с сиви дрехи. Значи не, много той е дрехите може да си ги смени от сетъп. Добре. Е това да е моят миг. Това е моят миг. Не знам. Няма значение. Просто гледайте за... Разкарай се от тук 100... Най-обикновеното лице на герой. Който може да си представи. Стой, пожарничке моя! Тук ще е някакъв рандом, просто се заби челно в мен. Добре, това е. Да, той? Действам. Трябва да си сменя колата, защото това следващия път, като го намеря, няма да мога да... Де, пожарни, мале, незаконно е толкова дълго време да е жив, бе. Колко минути вече? 30 минути сигурно е жив. Аз съм много миличък, не го гърме, само го блъскам. Но то пак няма как да го застрелям от колата, защото... Не каршкаме. Василий, нали се сещаш, че аз като кажа, че ще търсам в определена зона, никога не оставам там. Правя две обиколки, ако не, после се махнам. Това е моят миг. Да гледаме на и също. Доста по-голям е варианта да... Фокс зелен. Да намеря, ако обикалям на всякъде. Какво? Отговори ми, бе. Така. Давай, какво? Нямаш шанс. Не го ли чуваш? Да. Няма шанс, пожарна. Трябва ми отговаряш така, чуле. Да, знаеш какво пръка? Гледам един бот човек. Гледам му лицето, изведнъж зад него мина някаква пожарна. А, той автобус... На влаковите релси. Добре, моля да питам откъде и как и защо ме видя. Да, точно това ти обясних. Бях на църквата. Гледам зад мен някакъв бот да го видя дали си ти, защото ми приличаше. И изведнъж от пожарната излиза някаква пожарна. Да, пожарникарите работят! Но не работят, ако не взривя нещо. Работят! На пожарната бензиностанция. What? Колко бързо вървите, бе? Е, пожарната е мега бърза. Добре, видях как прилита просто една бензиностанция 10 км. Пръскаме, ай измий ме, така, благодаря ти. А, то ме запавя много тежко. Е, no shit. Бам! Така, сериозно? Завъртях го на бургерите. Махи се от тука! На това... На трамвая, точно от трамвая. Добре. Просто от коя страна на трамвая? Боса са в трамвая. Почти. Не, откъде точно? Моля да блъсна това нещо. Скамнат. Чакайте, имам друга идея. Аз съм по-то. Отивам да флаквам момчета. Гонете го, не мога да... В смисъл ти на влаковите. Къде? На влаковите? Добре. О, не, към коя посока на влаковите? Чакай, не на влаковите. О, не, сега ще има битка с пожарни. Монстър е! Чакай, къде? Не купувам. Ой! Видях около пожарната една страна. А, не знам. Много лоши новини, не мога да си взема хеликоптера. А, излезе при мене пак на това, на пожар, на това, на трава, на влаковите релси. На влаковите релси, да, виждам го. Добре. Наляво или надясно? Наляво или надясно на влаковите? Отива към синото, към тази пожарна, единственият ми изход е... влакам. Аз нямам думи. Василе, предлагам ти воден бой. Къде си, бе? Къде е? Аз ви предавам воден бой. Чакай, Василе, тебе ли бъскам в момента?
Да, да, не го блъскаш. Пожарната, така, ако е пожарната, да, на църква, на църква е, на църква е. Чудесно. Ела ми! Добре, мога ли да питам, ай, защо 3 години нямаше пожара и изведнъж има 15 пожарни? Не мога да разбева. Ако отида и аз, ще има да, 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 а, чакайте, играта ми нещо стана. Добре, върнах се. Скакам бързо, върнах се. Той се облякал като пожарникар, вижте. Да, аз съм пожарникар, работя с истински. Убийте го, пожарни, убийте го. Аз съм. Вземи ти пожарникар. Давай, готи ще има на стига. Не, защо има толкова пожарни? Това не е реално. От 20 криници насам се опитвам. Аз нося късмет. Ай, му да разкачи. Влакчето ми! Така. Измите го. Уби го. Мате, да изсъкнеш, да изсъкнеш. Давай. Айде бе! Какво се случва тук? Дръж, не му дай да движи. Дръж. Няма да стане. Аз трябва. Знаете ли какво аз искам да флакам? Да, добра идея. Само че как да разбера сега коя пожарна е? Пожарната? Вие трябва да ми казвате първа, втора или трета пожарна е. Последната съм. Първа, винаги е първа. Лъже. На трамвай. Изпусна го. Опа, да, изпусна го, няма значение, той не очаква. Назад си не мол. Да, зад си не мол, отидете, намерете го. О, пусвам ли си сирените? Не. Някой ги е пуснал и се чува. Ето го. Видя ли го къде отиде? Да, какво правиш там, Василе, сега ще слиза от пожарната, не го ли е срам? Пожарната не бива да бъде изоставена, Василе. Към гроф. Айде бе! Така, вкарам го в някакъв гараж. Заклещи го. Давай, ела да го удариш. Ела да го удариш. Къде си стрегнал, Василе? Айде. Не. Разкарайте се вие, малки гниди такива. Ти Марини, ще ми викаш готво. Абе защо го оставихте? На влаковите отива, попайте. Не можех да мръдна. Тихо. На влаковите. Вие малки пустиняци такива. Ей, кой ми сложи банци на главата, ще въсъде. Големия паркинг. Добре. Виждам го. Вътре в него ли влиза? На пожарната ще отиде. И тя за нова пожарна, аз не си пожарната. Найс! Е, бати, покемона! Чимай го! Давай! Ще го погласта, Айде, сега е момента! Излизай, Василе, чакаме те да излезеш. Ей, чака, аз съм в анимация! Не го стреляй. Дай, почваме. А, той пътва! Къде сте ви, бе? Давай. Пожарната ми е. Уби ме. Зад пожарната. Не, и мен! Мале, той се е набронил като животно, е. Да, бе, верно, аз му набих 2 хедшота. Вземи пожарната. Дали? Да. А, мога ли го мора? Говори си. Бате! О, не. Да, то... аз имам вече. Гномска пожарна. Виждам го, момчета, аз съм с пожарна след него. Добре, гони. Къде е? Чакай, отива към релсите пак. От най-дясната им част. Да, но може да се обърне, ако е смело. Смел ли си, Василия? Не съм. Катастрофирал е. Това той ли е? Надявам се, че не. Тук някъде се е покрил, да знаете. Виждам го аз. Добре. Има една пожарна паркирана тук. Е, тук е влязал на Grove Street отзад някъде. Та синята кола ти ли се? Аз съм. Тъмно синята. Сива ли? Тя е черна. А, кой е с пожарната? Няма да кажа. И аз. Добре. А, чакай, добре. Аз съм пожарната. Чакаме влака. Добре. Значи, супер дискретно. Няма да друго. Да, огледайте и от двете страни, не му дайте да излиза и взима кола. Е, какво значи да не му давам да взима кола, човек? Е, не, така. Тия гроф. Обикаляй зоната, не... Малко тишина. Ама проблема е, че най-вероятно вече изляза от гроф. Някаква кола тръгна. Кой от вас е колата? Аз съм колата. Аз го избих. Мерси. Васе, още си в гроф. Имаме? Той иска да вземе другата пожарна. Какво ще са Брат, въртя се тук адски много гангстери. Страх ме от тях. Добре. А прилича ли на басето? Не. Оле, то умря. Проверете всеки един храст. А, има някакъв отгоре на къщата. Значи е той. Не, къде? Буквално е гангстер. И водата не му прави нищо. Водата дори не го бута. Виждам го, да, той е безсмъртен. А, дай си ходим че точно да стреля. Е безсмъртен. Оле, дойдоха всичките гангстери. Момчета, виждате ли влака?
Виждам. Виждам една кола без гуми, не знам какво се случва с нея, много смазана. На лака няма никой. Да, се е качило още после. Да, бе, не лъжи, бе. Той се е качил на някакъв покрив, гледа влака. Аз дори да искам, не мога да отида до влака. Застъкнах се, тук не мога да мина. Аз съм пошел до влака. Аз не трябваше да остава пожарната или не знам. Да се пати ли си? Какво става, колега? Едно. Ма спри тази аларма, че чува отдалече. GG! GG ли сме? GG сте! Що не гонете влака? GG! GG! Избяга ли от влака? GG! Лека нос, приятели! Не го погледнахте влака. Е, аз тръгнах след него, ама... Аз не мога да настигна влака. Айде! Не, чакай, сега ще трябва да ни убиеш на влака, не може. Чакай, аз съм след него, Вие сладури мамини! Въпрос съм зад влака. В смисъл, ние с тези СНС не мога да ти пробивам бронята въобще. Виждам влака, виждам влака. Виждаш ли ме, сладур? И си като някаква костенурка. Кво става се? На влака ли си? Чай да не се изплоскам като миналия път в това. Аз се помня. Фокс гър, гърмиш ли, гърмиш ли? Не, ти трябва да карай поредостите с кола, настигни влака. То това е целта. Не! Как си заспа? Фокс трябваше да го бутнеш с пожарната. Не мога да настигна влака. О, не. Кое е това отпреде? Майната ти! Гума ли ти спуках? Скни. Дори не знам как, наистина. Мога да ти кажа само едно. Лека нож, деца! Аха, не бъде, лека нож, готьо! Да. Така, още един долу. Добре. Еми, остава само аз да го бутна. Аха. Само и ти няма да ме бутнеш. Айде! Да, не вярвах, че ма пръснеш с два патрона, бе. С един те пръснах, с първия на те оцелих. А, защото ще пара с пляс. Ох, доста дългото не учам. Мале, тая Кринис имаше толкова скандални моменти. О, не. Кой се връща пак? Чебурашка! А, така само като няма ъгъл, бързо! Е, бах ти бавната пожарна. Оф, трябва да направят лява ръка! Аз спирам този рекординг. Припадна. Имаше забавни моменти. Оф, брат, не можа да те настигна по време на завоя, кринжвам. Хе-хе-хе-хе! GG. Айде, Лос Сантос, довиждане! Добре, тази криница стана по-дълга, отколкото очаквах. Надявам се да ви е била интересна и да ви е харесала. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.